къща в краен софийски квартал. Намираме се в този квартал на София, краен квартал с доста луксозни жилища. В едно от тях беше наето от тази организирана престъпна група, която се занимаваше с вербуване, намиране на деца и реални сексуални насилия над тях. Започват забавления, съвсем невинни. Плуване, разговор приятен, музика, силна музика, танци. Разсипване, танци, малко алкохол. В този момент те почват да разсипват по-твърд алкохол и добавят в него лекарства за епилепсия. 6 часа си абсолютен труп. Представете си, за възрастен е такъв ефект, за едно дете може да се стигне и до смърт. В това състояние на децата се извършват с тях сексуални действия, които се заснемат и последствие тези действия, чрез тях и чрез тези записи, децата се изнудват да продължават да бъде издевателствано сексуално с тях и също така да набират и те самите свои приятели от съученици, които са склонни да участват в такива оргии. В много случаи, освен изнасилване, освен сексуални действия, тези хора пристъпват и към физическо унищожение на това дете, защото той е свидетел неудобен, който би могъл да разкрие извършителя на това престъпление. Едно от момчетата е 13-годишно от град близо до София. Вместо да отиде на училище, пътува с влак до столицата. От централната гара го взема един от петимата, шофьор на такси. Всеки път детето е получавало по 70 лева. Пред полицаите от ГДБОП казва, че не иска да живее в мизерия. Тази група действа от 2006 година, като през 2006 година ние задържахме един от членовете, който продаваше деца в интернет с снимките им. Беше задържан през 2006 година и беше осъден на 11 месеца затвор. Тогава именно беше приета поправката за сводничество, така наречената поправка Татяна Дончева, която намали наказанието, беше от 10 до 20 за сводничество с малолетни. Тогава беше намалена от 2 до 8 и когато се признаеш за виновен, можеш да се споразумееш за по-ниско от 2 годишно наказание. В случая той лежа 11 месеца и след което беше освободен. Тази група педофили са изключително изобретателни и нагли. В продължение на години, през 2-3 месеца, те сменят местата, където изнасилват децата. От луксозен апартамент в центъра, през жилища в краен квартал, до къща край София. Още не са осъдени, още делото не е влезло в съдебна фаза. Те прекараха известно време в ареста, около няколко месеца и сега в момента са на свобода.
Възможно ли е и в момента да набират малки деца за, образно казано, за проституция? Не бих искал да си помисля, че това е възможно, но след като съдът е преценил, че те не са опасност за обществото и ги е освободил, вероятно могат да продължат да правят това. Голямата част от родителите въобще не са предполагали какво се случва с тяхните деца. Едва след като задържахме тази престъпна група и започнахме да викаме децата да бъдат разпитани като свидетели, родителите установиха, че с тяхните деца са се случвали такива неща. Пред очите ми е имало случаи, в които родител в съдебна медицина си е удрял главата в стената за това, че се е случило непоправимото и за това, че просто той е изпуснал момента, в който да обръща внимание на сина си за това, което му се е случвало. Или друг баща, който се опита да удуши с голи ръце педофила, който беше посегнал на детето му. Експерти твърдят, че някои от педофилите изчакват набелязаните жертви, деца, да навършат 14 години, за да злоупотребяват с тях. Според наказателния кодекс, над споменатата възраст от 14 години, този тип насилие не се наказва от закона. За сравнение, почти навсякъде в Европа така наречената прокурорска възраст е 16 години, а в Съединените американски щати 18 години. Всички ние очакваме промяна в закона.